24 часа бях в Унгария, не бях влязъл в Румъния. Вчера на това, по принцип на надлък, ако се бях наредил, още щях да съм на опашката. 30 км беше опашката вчера на надлък. Отидох на Оряхово, на Бекет. Мисля, че снимах клипчета вчера в Румъния. И като се наредих от 5 часа след обед, и чара карай, че па идва знак за... от 5 след обед до 12 през нощта на Оряхово. Между другото, младо момче на митницата в Оряхово, аз видях как ме погледна, защото там докато си давах чемерето на не знам дали беше митничар или такова, няма значение. И нещо му говоря и гледам, той ме гледа, и що там ходиш, ЧМР, даваш па паспорти, талони на едно гише, па ходиш, плащаш ферибота при една мацка руса от другата страна. И аз му викам, тук какво се прави са, брат? И той вика, бате Иво, много се радвам, че те виждам на живо. Ега сега тук плащаш ферибота, после отиваш еди къде си. И там едно лище такова малко спечат, вика, него го даваш само на бариерата, показваш, че ти оправени документите. Видам къде има, ама това беше 2 часа нощеска вече, като стъпих на българска земя. Видим къде мога се яде тук на ушкин бед. Той вика никъде. Вика, остани тук да спиш. Вика, сутринта ще водя на кръчма. Викам, не. Аз сутринта трябва да съм в Пловдив да разтоварвам. Ама... Добре, бе, пич, шо не караш? То шо не ме изпреварва сега, еми? Съдей, очакам, той... Значи от Оряхово до София нека е 180 км са. Абе, 4,5 бех спрал в гаража. Ходих в нас, капах се, закусвах. Преди малко тръгнах за Пловдив. Трябва да отида. Много интересно. Някакво медицинско оборудване воза. То е на палети, всичко ловито в найлони. Ама е доста скъпо. И е много интересно. Не знам какво е точно. Фирмата се казва BTL
Медикал Техник. Предполагам, че е някакъв консорциум международен, защото сега в Пловдив отивам пак същата фирма Медикал Техник БТЛ, обаче в България. Какво снимаш?